Ако не сте планирали нищо за събота и неделя, хубаво време обещаха. Тръгвайте към Велико Търново. Толкова красив град. Красив град. Да. Аз съм кръстена там в Арбанаси. Виждаш ли? И сега трябва семейно вече да отидеш. Като Сидорова не си ходила, нали? Не. Ето, майка. Сега е момента. Иве, ти да не искаш да ни кажеш нещо, Старокля? Абсолютно нищо. Аз съм готова и за сватба, и за годеш, и за шаферка, където ме изпратят по направление там. Каквото излезе. Какво ще излезе, ще разберем след малко. Много номинирани този път. Само да ги изреда, защото ще забравя. Енджи Майк, Звания, Тото, Шеф, Петров, Дани, които са спасени вече. И Алфредо. Наистина много, много номинации. Ще коментираме заедно с Цуния Зайнеп в момента. Зайнепче, здравейте! Гала, привет и от нас. Както каза, вече сме с Цуни. Ние започнахме коментарите още преди да ни включите, както се казва. Да. Цуни, как се и преди малко те попитах, вече няколко дни си навън, адаптираш ли се? Еми горе-долу вече се адаптирам, честно казано, но има време. Има време. Странно ми още. Липсва ми къщата. С нощи, като се легнах, търсих Златков от дясно и тото от ляво. Да. Търсиш си другарчетата. Да, да. Да. Цуни, аз съм изумена. Мисля, че няма друг сезон, в който да се е случвало подобно нещо. Номинираните, според мен, са повече от тези, които не са номинирани. На какво вярно, мислиш, че се дължи това? Аз ще изпреваря отговора ти и ще ти дам една посока, защото ми е любопитно дали е заради това. Като че ли предишни години наблюдаваме лагери, в които единия лагер почва да номинира другия лагер. Но тази година е всеки срещу всеки, който когото свари, номинира. Ами няма, има лагери. По принцип, но са по двама, трима максимум. И то затова така се получава. Всеки срещу всеки и така. Пък и вече, като гледам, сега с нощи, като гледах последното предаване, щом предават хората, които са с път с тях, значи за мен е нещо страшно. Враг в леглото е враг ситуацията. В леглото, да. Да спиш с врага си, искате да кажете. Точно. Да, айде сега да видим обаче едно видео последните събития в къщата и след това ще се връщаме към вас и Непче за всички номинирани. Ще говорим, но първо любопитните неща от снощи. Искам да бъда. Дали човек може да оцелее и без храна, ако вярва в това, което прави? Жалко да пия. Само един който е сложен. Да съм много гадна, но да ми е грам жалко. Ти какво направи? Леща и пюре има. Остатъци. Остатъци и вода. Лиза. А ние тя не изтри млякото. Ви тогава да кажеш, ако ни говориш, е от бюджета. Обясни, защото тя е толкова шефа за веселива, че... Когато човек се храни, бъди широко скрай. Окей? Не. Остави ви. Достойно ли ти е да лъжеш? Достойно ли е да дойдеш до моята стая, да седиш да ми се правиш, че наистина си добър човек? И после лъжеш. Как можеш да лъжеш? Никога не съм лъгала. Нещата, които сме говорили, не е вярно. Ти лъжеш. Нещата, които сме говорили. Нали имаш принципи? Точно. Аз те уважавах за това, че имаш принципи, а сега не виждам тия принципи. Ти казваш за значи ситуациите. Нали? Ще ви говоря, шефе, моля ти се. И ти не я харесваш. Шефе, моля те, не искам. Сега не искам. Аз поне не съм казала нищо, освен това, което виждам в нея негатив. Искаш да ти кажа за кое си излагала? Заповядай. Кажи косата на камерата дали нямаш екстеншън. Хайде, покажи се косата на камерата, че разказваш на цялата къща, че нямаш екстеншън. Покажи, нямам екстеншън, имам само 5 кичурчета, съм ти го казала на тебе. Пак ако не ти го каза на всички, това пак не съм казала. Нямам екстеншени. Това е точно. Всяка допълнителна коса е екстеншън. На тебе ревнуваш ли, че ти нямаш коса? Ти ме обвиняваш, че на тебе ти е ревно. Ти ревнуваш, аз се обличам много по-хубаво от тебе, че това ти не можеш да изпъкваш със своята мода. Ти ревнуваш, аз без да съм дизайнер, изглеждам като дизайнер, а ти не. Ти не можеш да... Тези дрехи не са твои, нали знаеш това нещо? Ти се състезаваш, но тези дрехи не са твои. Аз го давам дрехи. Аз не сравнявам с тебе. И аз когато говоря с тебе, ти давам внимание. И ти това си толкова потънала в бютовия свят. Аз нямам нищо с тебе. И на мен ми е даже долно да говоря с тебе. Ти си свята на бютовия свят. Защото нещо с никой. И не знам защо постоянно ходи след мен. Ти си по-голяма. Видяхме Енджи, както всички хора, които я познават, твърдят, че това е тя. Аз не я познавам, пак уточнявам в такава светлина, но всички, които я познават, казват, това е тя. Другото Мария Маши се окаже права.
За... Чакайте само човека, който най... след малко ще го изкоментираме, но предлагам Цуни най-добре познава малко от нас все пак. Да. Така че да чуем Цуни какво ще каже, виждайки я в тази светлина. Гала дори ще изпреваря думите му, защото докато гледахме видеото, Цуни каза, Енджи и тя не издържа, нещата отиват... Нещата отиват на излагане. Вече е ми нормално. То вътре ти като беше вътре, въобще нямаше излагане. Не, Гала, все пак в негова защита той абсолютно прояви чисто за автоирония и преди малко точно това ми каза. Вика, докъде я докарах накрая. Така че... Да, Енджи, по принцип това е тя. Тя почва да се дразни от Мекс. По принцип, то всички се дразнахме, но тя е непоносима, честно казано. Ема тя ще сега деше по парка за Саламура, малко е глупаво да се заяжда. Тя наистина подходи много, аз ще ям остатъците. Глупаво е, но все пак тя не знаеше какво яде. Тя се появява и вижда Мек, че яде нещо, а тя каза, че няма да яде една седмица. Но и аз да съм, я ще откача веднага на секундата. А Цуни с другите така ли се държи, както Енджин? С Мекс? Да. Не. Винаги гледа да сплотява нещата, винаги гледаше да ни оправи. Примерно, ако съм скаран с някой, даже когато аз се скарах с шефа, тя искаше да оправете се. На следващия ден аз като си проговорих и го попитах за едни макаронки, не знам дали е излъчено. Той не ми говори, аз само минах покрай него едни макаронки, може ли? И той ме погледна само и въобще не искаше да ми отговори, ама стана и ми ги направих. Добър човек е по принцип и тя само ми каза, това е най-добрата постъпка, мъжка постъпка и по-добре се оправете, защото си близки. Да. Тук какво искаш и ти да кажеш нещо, Безенчо? На мен на фона на избухването на Енджи чак ми става симпатична вече Мекс, защото не можеш просто да влезеш, да реагираш без си се запознал с детайлите. То е много трудно, разбира се, в къщата, но да нападнеш някой... Абсолютно от нищото. Първо, и второ, според мен, битката не е между Енджи между Енджи и Мекс. Дълги брадите. Между Енджи и Мекс. А понеже те имат и сега забелязвам лека визуална прилика, еднакво слаби са. Не в лице, имам предвид като физика. Никой не може да се гласи с теб. Не, имам предвид, че двете са слаби, атрактивни, млади момичета. Така, и аз съм съгласна. Не, има и ти си слаба, ама не ми приличаш на Мекс. Защото съм руса без Енджи. Само да кажа, те се състезават за общо внимание. За внимание. Да е върху спираме се на... Аз се спирам на мнението вече и гледам Мекс като един изключително добър играч. В нощния епизод на Мекс беше такъв голям плюс за участието и в Big Brother, че просто както и да я погледнеш, беше печеливша карта и успя да почини и Енджи на нейното поведение и да я направи нищожна, малка и смешна. Енджи, даде ли сметка, че е направила гафа? Биг Брадър няколко пъти каза, вие дразните ли се от факта, че Мекс ви подчинява и че едва ли не върти цялата къща вътре с нейните настроения, успява всяко едно поведение да го подчини на нейните настроения. Точно това направи Енджи. Енджи, според мен, скопира малко поведението на Мария, налагайки моите дрехи са по-красиви, аз се обличам по, аз нямам екстеншените. Мисля, малко тя обаче няма нищо общо между Енджи и Мария. Някак си Мария, когато парадира с това, което има, тежи на място, а Енджи не тежеше. Въпреки че тя наистина се облича хубаво, тя води добър стандарт на живот, някак си не тежеше, олекна. В този момент тя олекна. Тук като говорим за тази наслоената агресия един към друг, която толкова време, вече един месец, всеки тъй. И в един момент всеки я проявява под една или друга форма. Тук е и наслоената агресия към Мекс на Енджи, нали, към нейното отношение. Тя е наблюдава отстрани, я харесва, вижда и се, че роклите са евтини, че тия колани тук, които си ги навърта, тя не може да си ги представи, защото Енджи обича да се облича в фирми и табели и така нататък. И тук тая женска злоба, която се нагнетява, в един момент избухва. То е ясно, че с времето така ще се случи. И хора, друго се получава. Ние в един момент, колко време прощавахме избухванията на тези другите хора, сега тези, които твърде дълго време са търпяли агресията срещу тях... Да, за нас е много и ни прави много впечатление, точно така. И ние в един момент ги, нали, жигосваме, те защо са избухнали. Слушахме ги. Все пак са 40 дни там. Да. Ма в този формат е много хубаво да оценяваме характерите, които се проявяват от първия ден, а не тези, които се подтискат и избухват накрая, просто не могат да издържат. Добре, сега обаче да спрем с Енджи Мекс, защото друго нещо се случи в къщата. Много хубаво. Да. Един ъгъл от триъгълника тук до мен, така че... Натам поглеждам, натам към вас гледам сега. Цуни, представиш ли си само пръстен с 20 диаманта? Просто като го гледах, щях да скоча аз във водата преди тях.
честно казано. Да се охладя. На мен ми се чу, че Big Brother каза 20 диаманта, а след това Дани каза 27 диаманта. 27 ли са? Добре. Най-накрая от бира, капачка от бира най-накрая си. Не, капачка от бира също няма. Дани се беше постарал и сам да й направи пръстен, но истината е, че... Ама този е великолепен маги. Тързаните толкова рядък камък. Толкова сте скучни. Къде ви е романтиката? После ще получи бележка да върне пръстен. Ами романтиката ми е в Танзания при Танзанита. На Дани, докато тя очакваше тя да намери пръстен. Значи аз лично се поставих на негово място. Той беше дори не я слушаше. Какво точно се говори? Как? Гледа само... Той само и видимо той много се вълнуваше. А най-интересното за мен беше, че тя пък му говореше хайде да се оженим наистина. Да. Което вече подсили. Тук и какъвто и сценарий да има, това не може да се изиграе. Хора, беше толкова красиво. Трябва да се оправдае... заглавието на формата. Любовен формат. Много, да. И според мен тази сигурно ще завърши бъде, много любовно. Ще бъде някакъв... Въпреки че има много теоретици, знаещи, които говорят за конспирация, на мен ми е толкова вълнуващо и толкова романтично и толкова красиво. Виждам, за това си стая рокер, бе. Цуни, има какво да кажа, тук се опитва ние. Забавете ли нещо? И аз сега посечи ни и ни посипи с пепел. Ти знам какво сега ще стане. Слушаме те. Много е вълнуващо, но за мен е сценарий, честно казвам. Вълнуващо беше и аз се малко така... И ти пусна една сълзичка. Да, пуснах една сълзичка, но просто казвам, че е по сценарий на 100%. От... И балята. Сценарий, магия, защо? Кажи, кое ти се стори по сценарий? Ами защото вътре като бях, нямаше някакви такива пориви за някакви чак такива отношения. Само да ти кажа, че Big Brother много добре си знае работата и знае как да предразположи човек това нещо да се случи. И с тази мисия той донажежи тяхните взаимоотношения. Ти не мислиш, че е сценарий това, нали? Аз мисля, че е сценарий, защото тя като защото влезна Big беше Brother им помага. Ако това може да се нарече сценарий, че Big Brother им помага с тази мисия да продължат това, което А ти защо мислиш, че е сценарий? Цуни? Ами, защото аз просто ги познавам вече и двамата и знам, че няма как смисъл да стане толкова бързо това нещо. Кое? Колкото и да я обича Петканов, и още и няма доверие. Аз съм сигурен в това нещо. Ама доверие може цял живот да и няма, но любовта си е любов. Смисъл в любовта винаги има точно съмнение, така. В любовта винаги има абсолютно категорично от собствен опит. Любов знам. И без доверие. Аз знам, че от собствен опит. Това те се добавляват ужасно много. Любов може да има и без доверие. Това ще те измъчва, ще те терзае, разбира се, но да обичаш. Да, в банята стига сме го пропускали това нещо и всички знаем какво се случи в банята. Какво се случи в банята? Беше ли там, че знаеш? Много обичам кадрите по баните, по туалетните, защото винаги се разприщва фантазията на всички нас, а то просто хората може да се... Зейнеп, че аз подпитвам непрекъснато и те не ми казват, защото вчера с Зейнеп, само да кажа, бяхме на концерт на Ритон и за съжаление не гледахме този епизод с толкова вълнуващи неща. Та затова попитам, какво се случи в банята? Биг Брадър е много деликатен и той няма да покаже нещо, което той винаги загатва някои неща и никога не ги показва на 100%, защото така е етично. Защото така е редно. Няма нужда да ни покаже цялата сценка. Айде бе, ако се случи... Аз съм работил в формата за не категорично... Аз съм участвал в формата Станислава на съседното легло се любиха. В първия. Тогава беше интересно. Сега тези хора са вип. Нормално е, това, което показаха, беше достатъчно ние да разберем, че по клековете се случва... Секс-къщата не е мираж. И щом Ники Кънчев го казва, кои измедия се отворим, че не е вярно. Иве, ти си подходящо облечена. Ако падне сега в краката ти някой с 20 диаманта и танзанит, няма ли да кажеш? Ще получи инфаркт. Ще ходиш в банята. Добре, аз ви предлагам, тъй като са много номинираните, да започваме с тях. С кой да започнем, колеги? С Енджи. Енджи, дайте да видим видеото. Станах свидетел на много грозно изказване от нейна страна. Първо, че всички ние се опитвахме цял ден да убедим Меги да яде. И най-накрая шефа ѝ приготви някакъв накиснат стар хляб във вода. И когато Енджи видя това, избухна и каза, какво ти няма да ядеш? Това за мен беше много грозно, защото все пак сме хора и дори да се караме, това да забраниш на някой да яде от храна, която дори не ти принадлежи, е много крайно и е жестоко. Понякога показва някакво неискрено благородство, че ни дарява и е много щедра, че ни дарява
всички консерви с рибатон, които е събрала до сега. А може би истината е, че на нея е втръснал да яде и повече не ги иска. И по този начин да изглежда в нашите очи мила и добра. Едно капризно 30 годишно момиче. Силата на Енджи се изразява в това да ядеш еднотипна храна, да принесеш няколко куфара. Нещата, които тя прави, ми се струват неистинни. Например, тя няколко пъти идвала при мен да ми се извини след конкретни ситуации. И после пак започва да се дразни с мен. И при двете, за нещата, за които държиме, модата е много ключова. Обаче някакси при мен модата е призвание, работа, нещо, на което съм отдала целия си живот. При нея то е носенето на едни дрехи. Тя ми каза, че завиждам за това, че има повече коса от мен и за това, че разбира повече от мода от мен. Обаче Big Brother той не може да ме засегне, защото косата в моя живот е едно, косата в техния живот е друго. Постоянно отседи, не само мене, и всичките другите са квартиранти. Какво означава отседи? Отседи е един прави така и те казва та-та-та-та. Еди кой си не прави това, еди кой си не прави това. И мирише, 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 еди кой се мирише, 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 мирише. Показва постоянно какво е грешка на другите. Отсъди. Отседи. Отсъди. Отседи, седи, а. Отседи, отседи. Съди. Съди. Съди са квартирантите. Да. И клюкарцва. Браво, Алфред. Успя да каже клюкарство. Такава ли е? Такава ли е, Мек Зейнепче, пак към вас? Такава ли е? Съди всички са квартиранти, както е... такава ли е Енджи? Еми не, да ви кажа. Тя по принцип винаги е гледала да се оправят всичките, да няма скандали. Но то в един момент всеки е различен характер и няма как. Да, аз това и колко пъти повтарям. Не се занимава, остави ги да правят кой каквото иска. Тя този с този да сдобрява, онзи с онзи. Последно и беше мисия да сдобри шефа и Ваня Щерева. Но там се получи за един ден нещата и на другия ден вече пак бум. Не смяташ ли, че това е пак вид тактика, не че толкова, примерно, е миролюбива, иска всички и да живеят. И благородна, както каза Алекс, дава на консерви, защото вече не изследват. Да, не мисля, че това просто не мисля, е някаква тактика, да се хареса на хората. Тя си е точно този човек, който е вътре. За мен не е тактика, аз горе-долу я познаваш ли отвън, че да знаеш? Ами виждал съм я по принцип. Да, виждали сме се, но нямаме такива близки контакти, смисъл, отвън. Добре. Засичали сме се, но не е тактика. Тя не държи да на всяка цена да го спечели този формат. То не е за спечелване, а просто за изграждане. Сега да сега кажа за Енеп, ама говорим за Енджи, не знам защо ще кажа за Енеп. Енджи, принципно, изключително умен човек. Това, което знам за нея е, че тя, когато е учила медицина, е взела 2 години за една. Показала е изключително добри познания и тя е много добър природен психолог. Казвам природен, защото не е учила психология. Тя в живота е добър психолог. Има невероятен нюх. Това момиче е факт, че е падал на дъното и се е изправил и живее стандарт завиден на живота. На какво дъно е падала? Падала е. Живота е свалял много пъти на земята. Какво бе, Цуни, кажи, какво знаеш? Падала е на дъното, разказа ми го, падала е, изправила се и в момента наистина е психолог. Ева, без нищо, без нищо, без нищо. Всичко е губила. Чакай се, още неща, които не знаем, не сме видели и чули. Чакам след Цуни, обещава след рекламата. Да. Говорим, разбира се, за екстеншени, за мили, за дрехи, то това вече... Все теми, които засягат Цуни. Да. Затова още един човек с екстеншени, мигли и всичко там, Цуни, което не мога още какво усета. Мекс номиниране и Мекс, аз съм убедена, че Мекс ще остане и няма да си тръгне. Дайте да видим обаче защо е номиниран. Изключително много се вживява в нейната работа. Това е някаква мания, според мене, дрехата, която трябва на всяка цена да облече, или екстеншените, които трябва да сложи. За мене това е голяма суета. А за да си суетен толкова много, значи нещо ти липсва. И значи, че си комплексиран. Прекалено голямата амбиция да се реализира и страха от това, че ще загуби бизнеса си, вероятно, и с това, че няма да е актуална за момента понякога, това, че няма да и се чуе името,
Всичко това я кара да бъде много напрегната. Тя си се е вглъбила в нейното, което тя си мисли и няма реална преценка за себе си. Няма реална преценка какво прави. Единственият е най-неприятен за квартира. Вижда някаква конкуренция в мен. Не знам каква, не я разбирам, защото ние в нищо не се конкурираме. Нито в вид, нито пък в начин на обличане. Тя се облича еднотипно. Не я познавах преди да влизам в Big Brother, така че аз не знам до каква степен е успяла. Не я виждам вече красива. Защото отвътре, за мен, този човек не е много красив. Зейнеп, чрез вас. Цуни, ако искаш да им разкажем това, което ми разказа току-що, освен, че беше любопитно. Да, точно за това. По принцип, аз мисля, че няма да излезне Мекс. На 100% казвам, че няма да изгонят, но за мен, честно казано, това момиче, пак се повтарям, потретвам, тя има някакви отклонения и така. Просто захапа Марги Хранова, много грубо и грозно, аз направо бях потресен, то не е излъчено. Тогава се опитах да я спра, тя не спира да говори. Какво не каза? Еми тогава, седеше някъде отстрани, ние си говорихме с Марги, тя вика, как е името? Мекз или Мекс? И аз си обяснявам, прямо Мекз. Точно. Така. И в този момент само изведнъж тя изквърча там по край джакузи. Какво говорите за мен? Какво Марги ти говори за мен? Викам, чакай, бе, успокой се, бе. Пита как ти е името. Миглена ли си или Миглена точно? Меглена или Миглена, питаше Марги. Вика, защото не знам. Тя като захапа Марги Хранова, като почва да трещи там, не изслушва никой. Просто такъв човек... А добре, аз почти всеки един от съквартирантите, които излизат, ги питам, защото наистина днес, към този момент, за себе си нямам обяснение. В действителност ли я усещате такава или тя следва някаква предначертана игра? Излязаха версии, че изчела книгата на Миглена Ангелова, че е добре подготвен играч, който влиза в къща или просто си е наистина с този нрав? Ами тя си е с този нрав, вече съм сигурен. По принципи няма как да се промени това момиче. Просто не кара някакъв сценарий. Иска да е на пиедестала, да е на първо място, но просто си е такава. Тя няма промяна в нея. И отвън, по принцип, аз влезнах с някакви такива преднамерени, но мислих, че е по-окей, защото горе-долу знаех някакви неща, но то вътре ми се потвърди всичко. Иве, ти като пиар, какво мислиш? Подготвена ли е за играта? Аз и друг път съм казвала тук в това студио, че Меги е изключително амбициозна. И тази амбиция ние виждаме. И нейното участие в Big Brother е подчинено само и единствено на това да продава колкото се може повече. И тук аз не бих я критикувала, защото тя дори от този жълт гъщеризон или какво беше там в мисията, момичето си направи нещо различно, което да бъде, с което да изпъкне и да бъде по-зна. Излезна и с горния чершав, който го не ползваше на мис... И си направи рокля от него. И си направи рокля на мис Big Brother 2017. Дизайнер. Качество. Не оспорвам качествата и, но просто... Ти що не си направи? Не трябваше излезна по гащи. Аз, защото не мога да се направя нещо. Добре, дизайнер означава разкрепостено и креативно мислене. Нещо, креативно, което... да, точно. Да. Не, че е дизайнер, креативно мислене. По-скоро аз я виждам, че тя е изключително креативна и от всичко, което вижда, може би наистина е нямала като по-малка и като дете. И е искала всичко да го има. И тази болна амбиция се е превърнала в бизнес. Защото наистина, когато някой иска да има, а не може да има, става работлив, става настоятелен, става искащ. А тези, и обратно, тези, които получават всичко на тепсия, не искам да казвам това за Енджи, но примерно смятам, че тя е от този сой, нали, малко, да. Така, с баща, с възможности. Нали, да. Това само последно към теб, Цуни, научи ли нещо от явките си, като излезе извън къща, нещо ново за Мекс? Чули се какво се... Ами за Мекс не, то отвътре аз си знам всичко за нея. Тя няма какво да ме изненада. Ти си я научил. Отвътре ясно, навън нещо ново попитах, дали нещо не си разбрал. Боля, не те разбрах. Нищо, извън къщата питах. Нещо, дали не... Не. Някаква нова снимка, прическа, ала, баба. Не, още не, ще разберем. Ако се познава, мога и да разберем. Стига, вече сте крайни. А сега минаваме към Ваня. Ваня май за първи път е номинирана. Дайте да видим кой защо я номинира. Правим задкулисни комуникации с мъжете, така я виждам в определени гълчета на къщата.
и ги настройва срещу шефа. Виждала съм как комуникираше и с Цуни, и с Тото. Нагряваше напрежението, защото тя самата, нали, не е нещо има с шефа. Ревнувам от Ваня спрямо Тото. Тото остана един от малкото ми приятели тук в къщата, както си говори с мен. Ваня го отмъква и започва да говорят на някакви си техни неща, които на мен изобщо не са ми известни. Всички знаем, че Ваня е страстна пушачка. И последно време мислите са ни доста трудни, което не успяваме да спечелим пълния си бюджет. А пък в същото време тя си позволява да поръчва от общия бюджет цигари. Аз съм голям шок, че чак сега те започнаха да се захващат с Ваня Щерева, защото тя е изключително интересен образ в живота. И очаквах да ги провокирам много по-отдавна. На много късен етап се случва и според мен тя все още не успяла да извади... Категорично тя има сценарий в главата и ще ги провокира по някакъв начин. Тя може да има сценарий в главата, но според мен Ваня е пасивен играч, по-скоро е наблюдател, който трупа информация за това как ще се развикли до края. 100% сценарий. В скандала я вкара шеф Петров. Тя не е провокатор, който сама да се е вкарала в някаква сюжетна линия или нещо такова. Тя по-скоро е пасивен наблюдател. Но аз също бих я номинирала, защото аз не обичам жени, които 24 часа седат с цигарата в устата. Аз нямам, и тя няма, тя ня, и чашка, тя, ми е тя няма кадър в който. Аз знам, че ти е приятел. Не, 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 просто не обичам за такъв тип жени. Не казвам нищо за Ваня, нищо не казвам. Но примерно мен също би ме подразнил от това, когато става въпрос за общ бюджет, когато става въпрос някой постоянно да насажда. Два пъти съм била в къщата, цигарите, това е много гадно. Цуни, вие бяхте наистина близки в къщата с Ваня и това май остана до последно. До последно, да, много всички искаха да остана. Да. Реално, специално тя ми се молеше, вика да не те изгонят. Да. Се... Знам, че беше така. Всъщност с теб и с Тото тя си остана и с Тото продължава да е най-близка в къщата. Дразнител ли е, освен за шеф Петров, с другите, защо е според теб е номиниран? Ами, по принцип, те са шефа тяхната дразга, не знам откъде е тръгна. Шефа, примерно, той си търсеше. Като няма с кой, почва нова жертва. И после утре приема е приятел с нея. Те даже последния път сготвиха. Той я накара Леща да направи. Ваня ще наготвише. И следващия ден приема нямаше с кой да се сдърпа. Мекс беше 5 часа някъде нещо. Беше потънала. Да. Да, и в един момент си почва пак Ваня. А другите с какво ги дразни? Моля? Другите с какво ги дразни? Да, Ваня ли? Да. Еми, заради, честно казано, цигарките и това, че приема ходят с Тото, по-така се скатават. Разбирате ли? И затова. Тото е другия номиниран. Колегите сега ще пуснат, ще си говорим докато гледаме. Тото до един момент се опитваше да е балансьор, да е много деликатен, внимателен с повечето хора в къща. Изведнъж обаче някак си шеф Петров го извади от обувките. Играч като Енджи, в смисъл, влиза, искаше да бъде мил, благ, добър, пасивен, достатъчно интелигентен, да има добро поведение, както и Енджи. В един момент балансите не им издържах. То няма как да стане в тази взривоопасна обстановка, в която агресията пали фитила на всички. Ама това е много силен самоконтрол, който много малко участници могат да правят. В живота ние се делим на два типа основни. На прожектори и на генератори. Тото е генератор. Той не отразява никакви настроения. Той е 100% себе си. И точно това го прави много силен характер, много силен играч, защото той е 100% себе си и не копира никакво поведение. Той е 100% генератор, а генераторите в живота по принцип са много малко. Само да ви кажа. Суни, така ли е? Ами да, да ви кажа, Тото си е той в момента, но просто вече от толкова време вътре и глад няма как да не се изнервиш заради някакви дреболи. То почваме да ставаме вътре битовизми някакви. Аз не можах да разбера обаче къде се пропука приятелството между Тото и Дани, защото от много добри приятели, може би едни от най-добрите в къщата, Дани го подкара с едни номинации последните няколко пъти. Ами аз това се очудих на първата номинация, като видях само, но просто прецених, че не е имало кой да номинира и е решил, че иска малко да му дигне самочувствието и да се включи. А с нощи вече, предполагам, че Дани вече се дразни, че станахме по-близки с Тото. Да. И той ревнува като... И той почва да ревнува като Дани Златков. Да, Дани Златков и той ревнува. Ревността. Мъжете се оказват много ревниви. Зинепче към любимия ти Алфредо, той защо се пропука? Ах, моичкият, мън си говорихме за него тук с Цуни. Моичкият? Аз ще кажа на твоичкият, как викаш на Алфредо моичкият. Да. Той знае моичкия, как викам на Алфредо моичкия. Гала, шегата на страна, това, което ме изненада, знаехме всички, поне тези, които изкъсо следят Big
Big Brother, че още в първите номинации Алфредо каза, че Мекс няма да я пипа, защото е любимка на дъщеря му, но не съм очаквала. Цуни преди малко ми разказа, че той дори се моли едва ли не Алфредо Мекс да бъде победител. Да, защото когато стана скандала да избяга отвън, всичко стана заради Мекс. Реално и той да защити Мекс, тръгна да пипа главата, да обяснява, че не трябва да се кара, не така. Как ще пипа той на Джулиана Гани главата? Това е недопустимо. Ще и бърка в главата. За мен изобщо няма разбира тази игра. Той изобщо не знае какво прави там и как се опитва. Изобщо не ги разбира те хора. Разбираш ли езика? Разбира играта, но се прави. Показват гащите на някой, да се нападат, да се той... Да, аз също мисля, че има малко сблъсък на култури и не само, че той не разбира нашия език, може би много често, не знам какво ще каже. Повечето случаи, примерно, не разбира, но някои неща. Някои неща. Но ти винаги намираш правилната алтернативна дума, с която да му обясниш всяка ситуация. Намирам някакъв начин. Все пак ми е приятелче. Заради мен се върна в къщата, иначе нямаше да го има. Да, наистина се върна. Малко е непростимо за човек, който живее 20 години в България, да не може да се разбере с елементарен изказ. Маги, той се някой път, както му е изгодно, разбирате ли? Това съм го усетил. Алфредо никак не е глупав и знае, че точно това го прави интересен. И аз си мисля, че го се възползва малко от това, Маги. Разбира го някога, Ги разбира нещата, когато не ги разбира. Вижте сега, той сега ги разбираше, може би да ги излиза в понеделник, така че няма нужда да не знам кой излиза в понеделник, но знам как един победител във Big Brother ще взриви кухнята ни веднага след рекламата. Благодаря ви на всички. Е, добре. Анжи, гледай, ще видиш колко...